Ей, Гого, Къзама се оказа по-опасен, отколкото предполагахме. Дара, за какво говориш? Февруари е месецът на любовта. Какъв Къзама? Това да ти звучи познато. Свети Валентин приближава, а ти все още си сам. И колкото повече се замисляш, толкова повече осъзнаваш, че не само си нямаш гадже, а изобщо никой не те обича. Не просто никой. Дори самия ти не се харесваш. Камо ли да се обичаш? Ах, да, много неприятно. Аз го наричам поемата на самотния Валентин. Днешното видео е за всички вас, приятели. Гого, миналия път си говорихме за твоята формула и разкрихме Къзама, който ни кара да се чувстваме незначителни. Да, и в крайна сметка стигнахме до извода, че това е една лъжа, в която започваме да вярваме, когато сме с ниско самочувствие. Този път аз ще ти разкажа за моето откритие по темата. Става въпрос за нещо супер секретно и по-конкретно за агентите на Къзама. Ох, само за този Къзама говориш. И от кога той си има агенти? Има и тяхното кодово име е Убийци на любов. О, звучи зловещо. Това вече ми прикова вниманието. Кажи ми нещо повече. Защо му трябват на Къзама точно убийци на любовта и срещу коя любов точно работят те? Всичко ще ти кажа едно по едно. Ще започна с самоличността на агентите. Както и ти самият откри, Къзама действа срещу нас веднага, щом открие спад в самочувствието ни. След това пуска конформизъм да се бие с не и край. Негови сме. Готови сме на всичко, за да бъдем приети. На абсолютно същия принцип действат и неговите агенти, убийци на любов, които обаче са в логичното направление любов. И по-точно любовта към себе си. Чакай малко. Обърках се. Къзама така или иначе те кара да не се харесваш, щом не се харесваш, трудно и да се обичаш. Не е ли така? Тогава, защо на Къзама са му специални агенти срещу любовта към себе си и защо тя е толкова важна за него? Ами, на първия въпрос нямам време сега да ти отговарям, дълга тема. Но отговорите на другите два въпроса съдържат сентенцията на моето откритие. Агентите ни карат да правим определени неща, за да бъдем приети или в нашия случай обичани. По този начин ни убеждават, че любовта трябва да се заслужи. Знаеш ли, че наскоро бях попаднал на една статистика точно по темата? Тя гласеше, че според младите хора любовта се заслужава с красота, интелект и богатство. Убийците на любов ни карат постоянно да се борим да изпълняваме тези три критерии, за да заслужим любов. Което ни поставя в позицията на постоянна негодност да бъдем обичани в случай, че според нас не отговаряме на някоя или на всички критерии. Така, ние започваме да вярваме, че заради нас самите другите не ни обичат и спираме да обичаме себе си, позволявайки на Къзама тотално да срине самочувствието ни. Къзама наистина се оказа по-опасен, отколкото предполагахме. Нещо като боса на мафията срещу тинейджерите. Но нека ти кажа още нещо. Аз знам кои са убийците на любов. Ти също знаеш, но не си и предполагал. Това са именно критериите, които спомена. Красота, интелект и богатство. Искаш да ми кажеш, че те действат срещу нас в ума ни и ни карат да вярваме, че са толкова важни, за да ни победят? Точно. Всъщност, красотата, интелектът и богатството въобще не са лоши неща сами по себе си, но когато убийците на любов ни убедят, че това е най-важното, тогава имаме проблем. Мисля, че започвам да разбирам. Добре, Дара. Но защо толкова ни пука какво казват красота, интелект и богатство? Веднага ще ти кажа. И тримата са много добре тренирани, затова са се издигнали високо в иерархията. Толкова са нависоко, че са убедили хората в обществото ни, че са три от най-важните ценности в живота ни. Но това, че са важни за обществото, определено не значи, че са най-важните ценности наистина. Нали така? Според Библията определено не са. Дори виж какво казва самият Исус по въпроса. Вие сте, които се показвате праведни пред човеците, но Бог знае сърцата ви, защото онова, което се цени високо между човеците, е мерзост пред Бога. Бог не харесва тези ценности точно заради лошото им влияние върху нас. Те ни карат да се чувстваме зле, смачкат самочувствието ни и ни правят по-нисши от това, което сме във всъщност. Той обича други ценности, които също нарича непреходни.
Това са изграденият характер, смирението, мъдростта, любовта, стабилните взаимоотношения между членовете на семейството, приятелите, родителите и много други. Защото всички те ни помагат да оценяваме себе си и всички около нас по правилния начин. Никога не се бях замислил за това до сега. Дара, благодаря, че го сподели. Но още колко имам да ти разказвам, не можеш да си представиш. Добре де, какво чакаш? Започвай направо. Оле, класната ми звъни, имам извънреден час по немски. Това училище край няма. Добре да, ама да не забравиш. Хора, май си останахме само ние. Обещавам ви следващия път да продължим темата, за да разберем какво друго има да ни каже Дара. До тогава, споделяйте видеото с приятели, удряйте камбанката, лайк и subscribe, за да кажем на повече хора какви ги върши Къзема. Чао и до скоро!